Проблеми с автобуси. Да, ясно. Да. Чай ще направим. Айде. Иди. Все едно от картон, погледнете. Картонен автобус. Картонен автобус, бате. Буквално щупено. Той е от картон, братле. Subscribe to my channel. Елти Стар в TikTok. Ченел ти в Instagram и в YouTube. Човек, това няма как да го... Там става депо. Човек, ще я взема. Я беше в количката. Добре, че... Хора, вижте чак докъде е дошла част от колата. Там е колата. Вижте чак разстоянието просто. Чак до тук е дошла част от колата. Хора, тази катастрофа се случи кола и автобус до църква. Ето, много пияни. Лошо е. Ай, ти закъснява бързо. С 2 минути закъсняваш. Бра. Аз ще трябва да